планетите дари. Днес е Международният ден на детската книга. Отбелязва се в цял свят и има над 50 годишна история. Датата съвсем не е избрана случайно, защото на 2 април, преди 216 години, в град Одензе, Дания, се ражда датският писател Ханс Кристиан Андерсен. Сигурни сме, че няма възрастен, който да не е израснал с приказките му. Новите дрехи на царя, уловният войник, малката русалка, малката кибритопродавачка, принцесата и граховото зърно. През 1967 година, по решение на Международния съвет за детската книга, 2 април е обявен за Международен ден на детската книга. Определянето на специален празник на книгата за деца има за цел да вдъхне любов към четенето от децата и да обърне внимание на обществото върху детската книга и литературата за деца като цяло. На Международния ден на детската книга реших да ви прочета отказ от една моя любима книжка, в която се разказва за едно необикновено момиченце, което много обича да чете, много обича книжките. Подходящо за днешния ден, нали? Това е книжката Матилда от уелския писател Роалд Дал. Сигурна съм, че на някой от вас тя е позната и любима, както на мен, а другите първа ще се запознаят с нея. И така. Господин и госпожа Уърнут имаха син Майкъл и дъщеря на име Матилда. Матилда беше особено чувствително и много надарено дете. Освен това имаше и бляскав ум. На година и половина говорът ти беше съвършен и тя знаеше толкова думи, колкото и повечето възрастни. Когато стана на 3, Матилда сама се научи да чете, докато разглеждаше вестниците и списанията, които имаха вкъщи. На 4 години тя вече четеше бързо и гладко и съвсем естествено взе да копнее за книги. Но единствената книга в дома й бе нещо от рода на как да сготвим набързо. Татенце, каза Матилда един ден, как мислиш, дали е възможно да ми купиш книга? Книга ли? Върна бащата. Че за какво ти е тая пуста книга? За да чета, татенце. Че какво му е на телевизора ни за Бога? Имаме си чуден телевизор с 12-инчов екран, а ти искаш някаква си книга. Почти всеки следобед през седмицата Матилда оставаше сама вкъщи. Същия този следобед, когато бащата отказа да й купи книга, Матилда съвсем самичка пое към библиотеката в тяхното селце. Щом пристигна, тя се представи на библиотекарката госпожа Фелпс. После попита дали може да поседи известно време в библиотеката и да почете някоя книга. Госпожа Фелпс леко стъписана от идването на толкова мъничко момиченце, непридружено от родител, въпреки това й отговори, че е добре дошла. От тогава нататък, всеки следобед, Матилда защрапукваше към библиотеката. Разходката траеше едва 10 минути и осигуряваше 2 прекрасни часа, през които тя седеше тихичко съв
съвсем сама в уютния кът, поглъщайки книга след книга. Когато прочете и последната книга за деца в библиотеката, тя започна да скита между рафтовете и да си търси нещо друго за четене. Чудя се, какво ли да прочета сега, каза Матилда на госпожа Фелпс. Вече приключих с детските книги. На колко точно години си, Матилда? Попита библиотекарката. 4 години и 3 месеца, каза Матилда. Госпожа Фелпс още повече се слиса. Каква книга ти се иска да прочетеш сега? Попита тя. Ще ми се да е някоя наистина хубава. Такава, каквато четат възрастните, някоя известна. Не знам никакви заглавия. Виж тази, посочи госпожа Фелпс. Тя е много известна и е много хубава. Ако ти се стори твърде дебела, само ми кажи. И аз ще ти намеря нещо по-кратко и малко по-лесно. Големите надежди, прочете Матилда. От Чарлз Дикенс. През следващите следобеди госпожа Фелпс едва успяваше да откъсне очи от малкото момиче, което седеше часове наред с книга върху коленете в голямото кресло в най-отдалечения ъгъл на читалнята. Налагаше се да държи книгата в скута си, защото иначе й беше твърде тежка. Странна гледка представляваше тази мъничка тъмнокоса особа, която седеше тук с повиснали крака, едва докосващи пода. Омагьосана от вълшебството, изтъкана от великия разказвач Дикенс. През следващите 6 месеца под внимателния и милостив поглед на госпожа Фелпс, Матилда прочете следните книги. Никълъс Никълби от Чарлз Дикенс, Оливър Твист от Чарлз Дикенс, Джейн Eyre от Шарлот Бронте, Гордост и предразсъдъци от Джейн Остин, Тес от рода Дъмбървил от Томас Харди, Изгубени на земята от Мери Уеб, Ким от Ръдиард Киплинг, Невидимия от Хърбърт Уелс, Старецът и морето от Хемингуей, Вярва и безумство от Фокнер, Гроздовете на гнеза от Стайнбек, Добрите другари от Джон Присли, Брайтън Рок от Греъм Грин, Животинската ферма от Джордж Оруел. Това бе наистина забележителен списък и библиотекарката, госпожа Фелпс, се изпълни с почуда и вълнение. Знаеш ли, каза тя, че в нашата библиотека може да заемеш книга и да си четеш у дома. От тогава Матилда вече посещаваше библиотеката само веднъж седмично, за да си вземе нови книги и да върне прочетените. Малката й стаичка у дома й се превърна в читалня и през повечето следобеди тя седеше в нея и четеше. Книгите я пренасяха в нови светове и я запознаваха с удивителни хора, които живееха живот, изпълнен с приключения. Тя пътешестваше с старовремски платноходи, заедно с Джозеф Конрад, бродеше из Африка с Ернест Хемингуей и из Индия с Ръдиард Киплинг. Прекосяваше земното кълбо, надлъж и на шир, седейки в малката си стаичка в едно английско селце. Книжчице моя, дружке ненагледна, аз не лягам вечер
без да те погледна. В теб картинки има, стихове чудесни, мога ли без тебе и без твоите песни? Ти ми даваш, дружке, всеки ден наслада и за мен си всичко, радост и награда.